Здравейте, зрители на Хобби ТВ. Аз съм Васил Петлешков. До мен е Дани. Здрасти, Дани. Здравейте. Да ми кажеш повече за марката. Колкото разбрах, румънска. Да, марката е румънска. На повече от 9 години на пазара. Предлагаме всичко за шаранджийския и за филе риболова. Топчета, лафтари, дипови. Колкото разбрах, тук са и собствениците на марката. Да. Може ли да ги поканим, да ги покажем на нашите зрители? MG Carp е румънска марка, която произвежда стръв за шаранджийски и фидер риболов. Фирмата разполага с широка гама от продукти. Нашето предаване тази година, 2022, предаването с въдица в ръка, ще работи с продуктите на MG. Затова бяхме поканени от Дани тук да се запознаем с собствениците, за да може да направим един много силен сезон, с който да запознаем вас, нашите зрители. Продуктите са подходящи за всички сезони, както за фидер риболова, така и за шаранджийския риболов. Всеки сезон гамата се увеличава.